Намираме се отново пред полицията в град Сандански. Потърсени сме от Васил Кирилов, бащата на двете бити момчета, тук в полицейския участък. Здравейте, аз съм Васил Кирилов. Потърсихме ви. Имаме нов министър на вътрешните работи, имаме главен секретар на вътрешните работи и нов директор на МВР. Какво ще стане за напред, защото стария господин Митов, той се качи на трибуната с обещание, че ще ги махне на тия двама полицаи, а напротив, те вече имат по-голями чинове. Да припомним случая какъв беше тук, какъв беше скандала, защо правихте протести, защо правихте подписки, какъв беше скандала, да припомним на нашите зрители. Искам да кажа, защото направихме протести, направихме подписки за тези двама полицаи. Това беше причината. Причината беше защото биха моите деца, невинни, непълнолетен. А кои бяха полицаите? Полицаите бяха добри и баладжан. Без причина има качени видеа, 8 месеца разпити до прокуратурата с доказателства, с видеозаписи, с обаждане от Баладжанов и така. Притеснявали ли са след това полицаите? Ами след като разбраха, че ще направя протести, такива работи, добри ми се обади и ми каза да си оправим нещата между него и мене. След като ми стане чадър, да нямам проблеми в града, ще ми са отворени вратите навсякъде, ще ме пазе и беше ми подчертал, че ще ми даде 10 000 лева. Аз ги отказах и той ми каза, добре, аз ще се оправя от тук нататък. И за този случай им помагаха хора, дето помогнаха те за изборите там. За тия работи те имат помощ от тях. За да не бъдат наказани, така ли те разбирам? Да, запуснал съм наново сигнал до министъра и секретара на МВР и чакаме да видим какво ще стане. Сега ще чакаме да видим какво